Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новините на канал Рила. Среща по проекта "Английският език в професионалното образование и обучение" се проведе в Самоков. През 2014 година Центърът за професионално обучение към Лондон Колидж Дъблин стартира изпълнението на проект "Английският език в професионалното образование и обучение" ИВЕТ, който е финансиран с подкрепата на Европейската комисия в рамките на програмата Еразъм Плюс, стратегически партньорства в сферата на професионалното образование и обучение. В проекта участват училища и институции за професионално обучение от 6 държави – Република Турция, Република Чехия, Италия, Испания, Гърция и България. Целта е да се изгради мрежа за сътрудничество между партньорските организации при изработването на материали, съдържащи насоки към нови подходи и методологии, свързани с обучението по професионален английски език. Чрез обмяната на опит и споделяне на добри практики между партньорите се разработват нови образователни ресурси за постигане на по-високо ниво на знания и умения за професионална терминология в конкретна индустрия. Среща в Самоков е четвъртата, която се организира в рамките на проекта. В нея участва и Патрик Смит-Йойс, холандски гражданин, който живее и развива бизнес в България повече от 10 години. През март миналата година семейство Смит-Йойс отвори първото компютърно училище "Прозорци към света" в Самоков, където учениците се обучават напълно безплатно, а благотворителната инициатива се осъществява изцяло със собствени средства на семейството. Господин Смит-Йойс сподели своя опит и проблеми, свързани с обучението по професионален английски език. Едно да учиш английски език и да учиш думите за кравите, за пчеличките, за гората и за колите и не знам си, за по-общи неща. При професионално обучение, за да станеш или IT-програмист, или техник, или просто да имаш някаква реална професия, е много важно именно да учиш английски език, който е свързан с дадена професия. И затова, когато ми се обадиха дали искам да участвам в този проект, много се радвах, защото ние проверихме наистина специфични учебници, нали, точно за това нещо липсват. Учениците и учителите от компютърно училище "Прозорци към света" ще са първите, които ще се възползват от резултатите от проекта ИВЕТ. Ръководството на ЦПО към Лондон Колидж Дъблин ще осъществи благотворителна инициатива, като дари част от книгите ИВЕТ. When we are searching the European Union priorities on vocational education, we realized that English education in vocational schools is a big problem, and then we tried to get in contact with European peers in different schools on vocational education schools. One of them was our partner, Bulgarian partner, were interesting the subject which we proposed, and then we started to prepare together this project together. In this project we aim to give direction to our target groups, which is the mainly teachers and students, and then we try to prepare some new innovative materials which can help our target groups when they are giving English education in vocational schools to the students. In this purpose, we prepared an e-book and also interactive book and also an Android application and one more e-module that can be useful for teachers when they are teaching English, which is in vocational subjects. I guess we succeed this aim, and we prepared very useful outputs that can be used by our target groups in their vocational schools, which will improve our students' English skills in vocational subjects. First of all, I would like to say thank you for this opportunity you have provided for us as a UH project. Thank you so much for this opportunity. And to sum up the UH project, until today we have created flashcard applications. Flashcard applications is our second intellectual output. What does it mean, flashcard activity? Flashcard activity, the students and teachers
who would like to use our flashcard activities can learn occupational English through the interactive activities. So we think that this is very important for the EWET project. And one more thing, until today we have designed EWET book consisting of 5 different units in total. 25 different units will be available at the EWET book, and we have created a consortium with 5 different countries: Spain, Turkey, Italy, Czech Republic, and Bulgaria. And the first intellectual output that we have prepared is logo competition. Competition at the schools in a local environment. Each partner has prepared logo competition at their schools, and we have completed the logo competition. And anything else? Yes, at the end of the project, we would like to implement Android application, e-learning module for the students, for the teachers. We believe that Android application and e-learning module will be very useful, very efficient for the beneficiaries who would like to use our EWET project. And I think it will be good, effective for the beneficiaries. Yeah. Thank you.